Гризман към Патрис Евра бе това центриране. Сисоко, Боатенг има паднал на земята. Дуспа за Франция, която Антуан Гризман ще изпълни. Шанса за Франция да поведе в резултата. Гризман! И това е гол! Как ще завърши тази първа част с гол от уста на Антуан Гризман. Ето е играта с ръка на Бастиан Швайнщайгер, която предизвика 11-метровия наказателен удар. А Антуан Гризман не сбърка. Пето попадение за него. И общо 12-то за домакините на европейското първенство от началото. Иде малко по-напред, за да може Гол Канте да заиграе дори като дефензивен полузащитник. Ето го Погба. Също Мустафи. Добро залъгващо движение. Възможност за Гризман! 2-0 за Франция! Антуан Гризман е големият! Грешката започна от Джошуа Кимих. Шкода на Мустафи после бе много колеблив. Също Пол Погба. Ето го центрирането с левия крак на Погба. Грешката на Мануел Нойер, на когото до някъде бе попречен от Оливие Жиру. Дали пък Жиру не се размина тук с това да му бъде отсъдено нарушение, така както в матча срещу Румъния, когато откри резултата с глава и после сам си призна, че е имало фаул. Не мисля, че тук Жиру попречи по какъвто и да било начин на Мануел Нойер. Антуан Гризман.